Най-опасният град за шофиране в света не е Ню Йорк, нито Мексико Сити, дори не е някой китайски мегаполис. Най-опасният град за шофиране в света е много по-опасен от тях. Без осветление по улиците, без нито един здрав път за шофиране, дупка до дупка, без никакви правила за движение и без никакви контролни органи, които да контролират реда. Там се движат всеки ден по над 3 милиона автомобила и дори някои от тях са без регистрация. Многомилионен град, в който буквално всеки кара както си иска и не го интересува дали ще стане происшествие. А на всичкото отгоре задръстванията могат да продължават до над 10 часа. Като именно в тия задръствания има огромен шанс да те оберат и да ти вземат колата посред бял ден. И не, тук не говорим за някой български град, а именно за шампиона в тази класация – Лагос в Нигерия. Най-опасният град за шофиране, 20 милиона души население и над 3 милиона автомобила по официални данни. А по неофициални данни са много повече, защото както казах по-рано, дори има коли без регистрация. Пълен хаос. Няма почти една здрава улица. Почти няма маркировки. А светофарите са оскъдни. Дори да има някой останал здрав светофар, дори да има някоя здрава останала лента, никой просто не ги спазва. Всеки минава на червено, всеки пресича ленти, всеки прави обратни завои във всеки момент, в който му хрумне. А най-опасни са маршрутките. Жълтите автобусчета, които просто минават на зигзаг от всякъде както си поискат. Секат пътища, минават на пешеходни пътеки, не ги интересува. Да си пешеходец там е пълен кошмар. Буквално във всяка една секунда има опасност някой да те качи на капака. А ако си с кола, едвам ще се придвижиш от едната точка на града до другата точка на града и то невредим. А дори да успееш, поне 20 търговеца ще са те спрели по време на престой на светофар, за да ти предлагат какви ли не глупости. Мигачите там не съществуват. Буквално за да минете от лента на лента, в буквалния смисъл трябва да блъснете колата до себе си. Там няма такива работи, дай да правим двустранен протокол, такива неща. Дори някой да се блъсне, заминава и това е. Няма камери, които да засичат скоростта. Сколкото и да караш, то си за твоя сметка. Но понякога плащат и чуждите хора. А още по-абсурдното е, че там има милионери, които си наемат линейки. Линейки, които да свирят постоянно на сирена, за да може милионера да се прехвърли от точка А до точка Б през града транзит. Защото просто ако има някой спешна сделка, той просто не може да осъществи, защото не може да стигне. Единственият друг вариант е с хеликоптер. Трафикът там е толкова шокиращ, че дори се налага правителството да налага закони. Едната седмица карат само четните номера на регистрационните номера, другата седмица карат само нечетните номера. Което дори някои по-богати хора го избягват, като си купуват два автомобила, единия с четен номер, другия с нечетен номер, за да могат да карат през цялата седмица. А градът е толкова гъсто населен и толкова сгъчкан, че дори някои местни пазари за продаване на зеленчуци и на храна се правят върху влакови релси, защото просто няма къде другаде. Буквално хората знаят разписанието на влаковите линии и знаят кога да си отдръпнат сергийката от релсите и когато влака мине, отново връщат сергийката на релсите. А да се возиш в градския транспорт там е толкова опасно, че повечето хора са с Библия в ръка и се молят буквално, за да стигнат безопасно. А дори някои милионери стигат до там, че да си направят офиси на фирмите си върху лодки, за да избегнат трафиците и изобщо нуждата от пътуване по шосе. Не знам, но направо ми гръмна главата, като те разбрах за този град. Ни си викам и тука голямо движение, София, мале, какво движение има, ние не може да стигнем от точка А до точка Б за 2 часа.